Здравейте хора, добре дошли в следващия епизод от поредицата какво е да имаш каравана и живота с нея. В него ще проверим какво има за ремонт по караваната, ще отремонтирам каквото има. Останете до края в епизода, за да видите. Много съм красив, нали? Но за да не ми падат стърготини в очите. И защо приятно това, което виждам. Както видяхме преди малко, караваната отдолу има сериозен проблем. Изгнила е в единия ъгъл и това ще трябва да се отремонтира. Сега ще видя как е положението отвътре. Първо ще махна нещата, които се намират в този съндък. Парцали, удължители, зерни кабели, компресор, турки, ръкавици, друг кабел, колани, рулетка, канапчета, да сме бохо. Ето това представлява акумулатора. Картинката отвътре никак не е приятна, но това ще се залагаме за работа и ще го направим да е като ново. Сваляме единия стабилизатор, за да мога да боравя тук. Още малко да отстраня и започвам да режа до здраво. Защото това всичко това е. За буклука. Да видим отвътре какво е станало. Поизрезах малко на ръка каквото мога. Сега тук това нещо ще трябва да го направя в по-правилна форма. Има няколко винта, които сега ще трябва да махна. И всичко тук ще сложа една плоскост. Изрезах първото макетче. Сега ще видим дали ще пасне. Целият съм с търготини, но още малко ми остава да го оформя и ще трябва да влезе. Почти съм готов. Голямо рязане, голямо пилене падна, но мисля, че се получи. Сега отивам да взема силикони и други материали. Минавам дъщиците с корселин, за да ги почиста от стърготини, за да може силиконът да залепне добре и да уплътни. Да видим докъде ще стигне силикона. Почти не съм снимал нищо, защото всичко стана в силикон и нямаше как. Но резултата от първото минаване. Това е за днес. Утре се връщам и продължавам с ремонта. Оказва се, че проблема не е никак малък. Това всичкото е изгнило. Слагам и ни мутрински цайси, понеже работните не мога да ги намеря и започвам да режа. Е, чак това не съм го очаквал. С помощта на тиксо хванах двете страници, за да мога да взема отвътре размери. Най-големия елемент, който ще слагам. Да видим дали е паснало. Тук сме готови. Остават ми още няколко детайла,
които трябва да изрежа. Приключвам за днес, защото нямам сили. Доста работа свърших, почти нищо не съм снимал. Утре или други ден продължавам пак, когато намеря време. Ще оплътня хубаво с този изолационен спрей. Нещо като битума е. Ето отдолу. Видите какво се получава. След като го напръсках със спрея, ще изчакам известно време да поисъхне, след което ще оплътна със силикон. Отдолу караваната вече е затворена. Времето ще покаже с експлоатацията дали ще има други проблеми. Това бяха ремонтите в този епизод. Следващите ремонти ще са вътре в караваната. Мисля да променя някои неща отвътре, да освежа други, които са захабени от годините. Това остана за следващия епизод. Ако ви е харесал този, палец нагоре, абонирайте се за канала и ви очаквам в следващия епизод.